νερό. Το Φεύρι, καρνέλο νερό. Θελώνει και λαβόριχνη δροσή. Στους κάμπους ούτε θα έρθει ποτέ, θα έρθει μια άνοιξη. Θα έρθει ένα καλοκαίρι, θα βρω άσπρο περιστέρι. Θεός Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος ελέησον ημάς. Σλάβα Οτσού εσύν ο Ιησούς ο Θεός Άγιος. Дами и господа, скъпи гости, от името на Управителния съвет на Федерация на културно-просветните дружества на каракачаните в България ви приветстваме с добре дошли на 21-я национален събор на каракачаните в България, който традиционно се провежда ежегодно тук в местността Карандила край Сливен. Аксиотимес кириес και кирии, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας των Πολιτιστικών και Εκπαιδευτικών Συλλόγων των Σαρακατσιάνων της Βουλγαρίας, σας καλωσορίζουμε στο 21ο αντάμωμα μας που παραδοσιακά πραγματοποιείται εδώ στην ορεινή τοποθεσία Καραντίλα πάνω από την πόλη Σλίβεν. Осъществяването на 21-то издание на събора стана възможно и благодарение на помощта, оказана ни от... Η πραγματοποίηση του 21ου αντάμωμα κατέστη δυνατή χάρη στη βοήθεια των ακολουθών εταιριών και προσώπων. Μαχέρας ΟΟΔ, Γιώργη Βαγγέλουβ Γιουργίεφ, Πενελόπα Γκρουπ ΕΟΔ, Πενελόπα Μπιλντινγκ ΕΟΔ, Πόνεβι ΟΟΔ, Μετάλνη Κονструкции ΝΣΙΕ ΧΚΧΒ ΟΟΔ, Νικόμα ΟΟΔ, Κρόνος ΑΔ,
Property Capital Group AD, Кронос Агро Холдинг AD, Атанас Василев Мермеклиев, Янко Корков, Димитър Канзонов, Гривас ООД, Вангард ООД, Анхрима ЕООД, Хемус Милк ЕООД, Джени ЕООД, Тейстико ЕООД, Коркус ООД, Николай Христов Къчев, Коста Димитров Атанасов, доктор Атанас Грунов, Дорис ООД, Карибул ООД, Гурцов ЕООД, Млечни продукти Олимп, Млечни продукти Ралица от село Белица Силистра, Държавно горско стопанство Сливен и хотел Брилентин. Нека благодарим на нашите спонсори за предоставената от тях подкрепа и съдействие. Аз се вхаристисваме тос хоревоз мас, като ни покстирисе, като синергасиятос. Бихме искали да изкажем и благодарност на всички, които участваха активно в организирането и осъществяването на днешното мероприятие, както и на всички членове на федерацията. Επιτρέψτε μας να ευχαριστήσουμε όλους όσοι συμμετείχαν, ενεργάστε διοργάνωση και την πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης, καθώς και όλα τα μέλη της Ομοσπονδίας μας. Позволете ни също да изразим и специална благодарност на Негово високо преосвещенство Сливенския митрополит Йоаники, чието духовно присъствие и подкрепа са ни съпътствали осезаемо във всички наши начинания до момента. По традиция, 21-я национален събор на каракачаните в България ще бъде осветен от Негово високо преосвещенство Сливенския митрополит Йоаники. Επιτρέψτε μας να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον Σεβασμιότητο Μητροπολίτη Σλίβεν Ιωαννίκιο, ο οποίος στηρίζει όλες τις προσπάθειές μας με την πνευματική του παρουσία και συμπαράσταση. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ο Σεβασμιότητος θα καθοδηγιάσει την εκδήλωση του 21ου αντάμωμάτος μας. Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. Ти те отокоек ти нос, нин простра момент, а мартоли ке тапини ке проспесомен. Ен метания, разум тес, ек ватус титис, неспина, во име та и поплитус, Десматон, мия постревс Исус, дулос кенус, зекар кемонин, елпида кектимета. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нини присне во веки веков. Не умолчим никога, Богородице, сили Твоя глагола Ти. Недостойни е аж теботи, не би престояла молящи. То би нас избавило от толиких бед. Тоже би се охранил до ни несвободни, не отступим владичице от Тебе, Твоя бора би спасаеше призму от всяких люди. Криуди Томен, Кирия Лейсон, от Ягиос и от Еосимон, киситон доксен, а на пен момент то патри, кето и о, кето и кето пневмати, нинке и кето си о нас, то не о на нами. Водица зовуще со слезами, Господи, помилуй мя. Водами удождиви Христе, източник изцелени, а во все честнем храме деви днес, Твоего благословения укруплением, отгоняеш недуги немощующи, врачу души телес наши, Дева родила е си, неискусобрачная, и Дева пребила е си, Мати безневесная, Богородице Марие, Христа Бога нашего моли, спасти се нам. И Пелагия Теотоке Сосунимас, Панагия Теотоке Партене, Тон Керонимон, Таерга Катевнен, Ке Синхори Синтон, Десматонимон, Етисе, Ентипсалин, Имастон, Ангелиос Искерос, Агио Сатана, то се лей со нима. Слава Отцу и Синтеос, Агиос Искерос, Агио Сатана, то се лей со нима. И Господовите се нам слишени Святаго Евангелие Господа Бога мощни. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Токерон. И кино, анивио Исус, истиро солима, эсидентис, иросалимис, эпити, роматики, колим витрам,
и е било до мене ерести мой витестам, пендесто аз ехусам, пентавтис, катечето плитос, политон, астенундон, тифлон, колон, сирон, етихоменон, трихин, ту идатос, и идиис, екинито, о, дипоте, катихето, носима ти. Докса си, Кирия, докса си. Ενερήνητο Κύριο δεθόμεν. Κύριε Ιησόν, Κύριε Ελέησόν, Κύριε Ιησόν, Κύριε Ιησόν, Κύριε Ιησόν, Κύριε Ιησόν. О, православне българстен народе, Христове Богоинстве, Господу помолим се, Господи помилуй. О, граде се, всяком граде, страни вирожива штикни, Господу помолим се. О, благорастворени въздухов, изобилие плодов, земник и временник, мирник, Господу помолим се. Господи помилуй. О, плавающи, путешествующи, недугощи, страждущи, пленени и спасени, Господу, помолим се. Господи, помилуй. Повежи, осветите се, водей се, силу и действие, нейте се, да го дока, Господу, помолим се. Повежи, снизуй ти на воду, за да слезе върху тая вода, очистителното действие на свръхестествената троица на Господ, се помолим. Господи, за да бъде тая вода лечителна с душите и телата и прогонваща всяка съпротивна сила на Господ, се помолим. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа се помолим. За всичко, което вършат от Бога помощ и защита на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се просвети чрез светлината на разума и чрез тъпроца Господа се помолим. За да Господи, помилуй. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръп, не беда е душа, Господ се помоли. Защити, спаси, помилуй за мен. Господи, помилуй. Като си спомним всичките и през святата, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Пресвятая Мария, нека сами себе си един други и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чести поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Господа, помолим се. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл, чуден по дела, създател на всички видими и невидими твари, ти пазиш съвета си и милостта си към уния, които ти обичат, и спазва Той ти победи. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволи. Ето защо. За да не ни оплашиш със своя вид, си дошъл в образ на раб, дадеш наистина телесно здраве, казвайки. Ето, ти оздравя и не греши вече. Изкълчът си направил здрави очите на слепия, си заповядал да си умие с дума, си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини. Ослаждаш соленото море, Той е живот и укротяваш вълните на миноносните чувства и наслади. Ти сам човеколюбивият царю, който си ни дал да се облечем с нежно бяла одежда, ще сведаем. И изпрати ни и чрез вкусването и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети благи нашата немощ и целящи душевни и телесни си. Чрез милостта си, по молитвите на Всепречиста Владица наша Богородица, Преснодева Мария, силата на честния и животворящ кръст, по застъпничество на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтече Христа Йоан, все славни и сехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерархи и вселенски учители, Василий Велики, Григорий Богослов, Йоан Златоуст, все наши отци, Атанасий Кирил Патриарх Александрийски, Спиридон Тримитунски,
Николай Мирликийски чудотворци, сли наши отци Методий и Кирил, четириславянски и Климент, архиепископ Охридски, стирално апостол цар Борис, сли славни великомъченик Георгий Победоносец и Димитрий Мироточиви, стите и добровени мъченици, сте правени богоотци Йоаким Ян, сте славни чудотворци веселеници Козма и Дамян, Кири Йоан, Пантелеймон и Ермолай, Самсон и Диомид, Макия и Никита, Талей и Трибун, на всички Твои свети, амин. Спаси Господи, благочестиви и христоми, на всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоите истински свети монашки чин. Спаси Господи и помилуй православните християни, които сте тук и се моля. Спаси Господи и помилуй православните християни, които живеят този град, тази епархия и целия свят. Даруем душевно, телесно здраве. Към това християнско общество, служащи на Тебе и всичко милостиво. Помини Господи, които ни мразят, които ни обичат, служащи наши брати, които са тук, които положително причинат за съд. Помини Господи, братите ни, които са плени и скърби, но и тях нас полих си милост. Избавяйки на всяка немощ. Ти си изворят на истинията, къде сте Божна, за това слава Ти отправим. Началният това чест, присти и благи жертворящи дух, сега и винаги и във век и век. Мир на всички. Поклонете гладица пред Господи, Господи, който да се кръстиш Йордан, да осветиш водата, наклони окото си, чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланието на своята глава, знаме нашата разлика. Удостойни, чрез причащаването с тая вода, да се изпълним своето усещение, да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Защото се нашето усещение, Те въздаваме слава, благодарим за неизвръченото отец, Слава Тебе, Христе Боже, воина, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние пришли в век и веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, благослови, Благословен и мирно и житие, здравие и жизнь, спасение, всем благое послушание и подаж Господи, Святейшему Отцу нашему Максиму Патриарху Болгарскому. Госпожо Десислава Танева, народен представител. Уважаеми господин Марин Кавриков, наш областен управител, господин кмете, господин Балезров, скъпи гости, брати и сестри. 21-ви събор на каракачаните отново ни събра тази прекрасна поляна, възвиси нашия дух, умили нашите сърца и обини с нашата вяра. Ето защо ние се радваме и приветстваме и организатори, и дарители, и присъстващи. Защото няма по-голяма сила от вярата, надеждата и любовта. Тези три сили, обединени в едно, дават точното направление и винаги добрият успех. Ето защо дойдохме тук с тази вяра, с тази надежда, с тази любов да благословим тези, които са дошли да празнуват тържество. Всяка година тук се събират и с гости, Сливен, Котел и от други места каракачаните, за да докажат своето обединение, своята сила, своята радост, а може би да споделят своите проблеми. Но на всичко стои тяхната преданост към Светата Православна църква. Чрез вярата ние ходим, чрез надеждата ние се уповаваме, а с любовта побеждаваме. С любовта може да победим всички, защото тя е небесна сила, която идва от небето и възпринява духовно. Ето защо ние,
Още веднъж искрено и всесърдечно поздравяваме 21-ят Каракачански събор, който всяка година става все по-тържествен. Въпреки кризи, въпреки неудобства, любовта побеждава, любовта е като слънцето. Никой не може да го затъмни, никой не може да го помрачи, никой не може да му влияе. То свети, то топли, то сгрява, така като любовта и слънцето са две велики сили. Ето защо да не си удължавам думите. Аз ви благодаря, че ме слушате, но преди всичко помолихме Бога. Бог на силите, Бог на крепостта, Той да ни укриля, Той да ни облагодатява, Той да ни предпазва и Той да ни спасява. Ето защо ние се радваме заедно с вас и ви благославяме в име Божие. Амин. Ваше Високопреосвещенство, уважаеми господин кмет, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо Танева, уважаеми господин Георгиус Моцхианас, уважаеми дами и господа официални гости, скъпи братя и сестри. За пореден път сме се събрали тук в планината, мястото, в което са живели нашите деди и където са отглеждали огромните си стада. Γεμία ακόμη φορά συναντιόμαστε στο βουνό, στο μέρος όπου ζούσαν και εξέτρεφαν τα μεγάλα κοπάδια τους οι πρόγονοί μας. Повече от 200 летия тук са се раждали децата на един горд народ и трудолюбив народ, които са успели да съхранят своята източно-православна християнска вяра, своя майчин гръцки език, култура, обичаи и традиции. Για περισσότερους από δύο αιώνες εδώ γεννιόταν τα παιδιά ενός περήφανου και εργατικού λαού που κατάφερε να διατηρήσει την ορθόδοξη πίστη, την ελληνική μητρική γλώσσα, τον πολιτισμό, τα έθιμα και τις παραδόσεις τους. Въпреки многобройните гонения, трудности и препятствия, които са съпътствали живота на каракачаните, можем гордо да заявим, че днес ние сме успели да си изградим един много висок авторитет в съвременното общество. Παρά τις πολλές διώξεις και τις δυσκολίες και τα εμπόδια που συναντήσαν στη ζωή τους, οι Ξαρακατσάνοι σήμερα μπορούν να σημειώσουν πως έχουν καταφέρει να κερδίσουν μια υψηλή θέση στη σύγχρονη κοινωνία. Приносът на всички каракачани за развитието на демократичното и гражданско общество в България е неоспорим. Η συνεισφορά των Σαρακατσάνων στην εξέλιξη της δημοκρατικής κοινωνίας των πολιτών στη Βουλγαρία είναι αδιαμφισβήτητο γεγονός. Πριν στήκητε 21 χρόνια με своето съществуване, Федерация на културно-просветните дружества на каракачаните в България отстоява своята позиция за приятелство, сътрудничество, разбирателство и толерантност между всички етнически общности в страната. Καθ' όλη τη διάρκεια των 21 ετών από την ίδρυση της Ομοσπονδίας των Πολιτιστικών και Εκπαιδευτικών Συλλόγων Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας, στηρίζει, αταλαντεύεται τη θέση της υπέρ της φιλίας, της αλληλοκατανόησης και της ανεκτικότητας μεταξύ των εθνικών κοινότητων στη χώρα. Во същото време, основна цел, поставена пред нас, е да продължим да съхраняваме нашата история, традиция и майчин гръцки език, и успешно да ги предадем на следващите поколения. Την ίδια στιγμή ο βασικός στόχος μας είναι να συνεχίσουμε να διατηρούμε την ιστορία, τις παραδόσεις και τη γλώσσα μας, καθώς και να παραδώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία, την ταυτότητά μας, τις επόμενες γενιές με επιτυχία. Бъдете живи и здрави, нека Бог да ви благослови, весел празник на всички. Να είστε πάντα γεροί και δυνατοί, ο Θεός μαζί σας, καλή γιορτή σε όλους. Позволете ни да дадем думата на господин Георгиус Моцхианас, председател на Общогръцката федерация на каракачаните, за да отправи своите приветствия. Το οδάμα θα χαιρετήσει και ο κύριος Γιώργος Μουτσιάνας, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Σαρακατσάνων. Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, αδέλφια Σαρακατσάνη της Βουλγαρίας. Βάσο πρεβασβεστένστφο, πριάτελοι, μπράτια Καρακατσάνου Βουλγαρία. Εμείς
Σαν Ομοσπονδία των Σαρακατσάνων της Ελλάδος, είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς και νιώθουμε υπερήφανοι. Ние като Федерация на културно просветен дружество на Каракачаните в Гърция се чувстваме горди, по υπάρχουν εκδηλώσεις σαν τη σημερινή που σηκώνουν ψηλά το φλάμπορα της παράδοσης των ηθών και των εθίμων των Σαρακατσάνων. Че има такива празници като днешния, които държат високо фламбората. Πριν από μερικές μέρες υπήρχε η γιορτή του Κοσμά του Ετωλού, του Πατροκοσμά και του Σαρακατσάνους. Преди няколко дни е имало друга среща на Каракачани. Ο Πατροκοσμάς είπε ότι το μεδούλι των Ελλήνων είναι οι Σαρακατσάνοι. Някой в Гърция казал, че гордостта са Каракачаните. Εμείς θα είμαστε δίπλα στην προσπάθεια που κάνει η Ομοσπονδία των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας. Ние ще сме до Федерацията на Каракачаните в България. Στη διάδοση των ηθών, των εθήμων και τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας. За предаването на обичаите, традиции и гръцки език. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση και καλή αντάμωση του χρόνου σε αυτόν τον όμορφο τόπο. Пожелавам ви весело изкарване и до нови срещи. Своите приветствия към участниците и гостите на събора ще изкаже и кмета на град Сливен, господин Кольо Милев. Το λόγο χαιρετισμό έχει ο Δήμαρχος Σλίβεν, Κόλιο Μίλεφ. Уважаема госпожо Таневе, уважаема господин областен управител, ваше високо преосвещенство, уважаеми общински съветници, уважаеми съграждани, гости на събора, уважаеми участници и гости от Република Гърция, госпожи и господа. Кириески кири, филима са под Нелада. Радвам се, че за пореден път участвам на Националния събор на културно-просветните дружества на Каракачаните в България. Хероме повръщаме я ли мя фора с това далмото с Саракачаното с Вулгарияс. Вие знаете, че всяка година на това място ние присъстваме на тези мероприятия, които ни свързват с всички етноси и това е още веднъж един показател за етническото търпение или етническото уважение, което имаме ние към всички етноси в България. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ο Δήμος υποστηρίζει την εκδήλωση αυτή και όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται στο όριο του Δήμου. Не случайно ръководството на Федерацията на културно-просветните дружества на Каракачаните в България се намира и в град Сливен. Γι' αυτό το λόγο η Ομοσπονδία των Πολιτιστικών και Εκπαιδευτικών Συλλόγων Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας βρίσκεται στην πόλη Σλίβεν. Общината и лично аз винаги сме подкрепили всички инициативи на различните етноси в нашата държава и в община Сливен. Η Δημαρχία ήταν πάντα δίπλα σε εκδηλώσεις όλων των λαών που βρίσκονται εδώ. Аз се надявам днес тук да се изявят най-добрите състави от културно-просветните дружества на Република България и Република Гърция. Εύχομαι σήμερα εδώ να είναι τα καλύτερα χορευτικά από τη Βουλγαρία και την Ελλάδα. И ние да наблюдаваме един автентичен спектакъл. Και εμείς να δούμε ένα καλό гледане. Честит празник на всички и успех на участниците. Благодаря. Καλή γιορτή σε όλους. Своите приветствия към участниците и гостите на събора ще изкаже и госпожа Десислава Танева, народен представител от област Сливен и председател на Комисията по земеделие. Το λόγο χαιρετισμό έχει η βουλευτής Десислава Танева. Добър ден на всички! Ваше високо преосвещенство, уважаеми каракачани, скъпи гости! Поздравявам всички с днешния празник! Искам съвсем кратко от сърце да ви пожелая да сте живи и здрави! С същата всеотдайност да запазите духовността на вашите праотци, която с времето е белязана с всеотдайната работоспособност, вярата и здравите ви фамилии. Успех и един хубав днешен празник! Приветствие към участниците и гостите ще изкаже и госпожа Даниела Николова, старши сътрудник в Националния съвет по етническите и интеграционни въпроси. То лого ге херетизмо ехи кирия Даниела Николова. До участниците и организаторите на 21-я Национален събор на Каракачаните в България. Уважаеми госпожи и господа, поздравявам ви от името на Националния съвет за сътрудничество по етническите и интеграционните въпроси
и от мое име с откриването на 21-я национален събор на каракачаните в България. Радостно е, че вие, носителите на културата и духа на древния и вечно подмладяващ се каракачански етнос, не прекъсвате традицията и всяка година и вдъхвате нов живот. Приветствам организаторите от Федерацията на културно-просветните дружества на каракачаните в България, организация с висок обществен престиж и морал, както за активното им участие в дейността на Националния съвет за сътрудничество по етническите и интеграционните въпроси, така и за неизчерпаемата енергия и неуморимия труд, чието красив и величествен израз е този събор. Пазете живи корените си, съхранявайте и развивайте традициите си. Те са необходими във времена на криза, за да бъде силно и сплотено нашето общество. Бъдете здрави, съзидателни и успешни граждани на България. На добър час! Цветан Цветанов, заместник министър-председател и председател на Националния съвет за сътрудничество по етническите и интеграционните въпроси. Своите приветствия към участниците и гостите ще изкаже също и господин Никос Макрис, съветник на посланника на Република Гърция. Τον λόγο και χαιρετισμό έχει ο κύριος Νίκος Μακρύς. Δεν είναι στράβγα. Αργύρης Μακρύς είναι το μόνο το είμαι. След мъдрите дни на вашето високо прошестенство, митрополита Ионики и на всичките предишните говорителите, ще се огранича само да пожелая на всичките каракачани на България да са живи, здрави, да държат неговите толкова богати и прекрасни традиции и обичаи. И ние се гордеем, че каракачаните в България са още една хубава мост на приятелство между така ли иначе две много приятелски съседни страни, Гърция и България. Благодаря. Скъпи гости, днешният ден е празник не само за всички каракачани, но и за техните приятели от България и Гърция. Това е прекрасен ден за всеки, който носи в себе си усещането, че е частица от тази общност с многолетна история и традиции. Αγαπητοί φίλοι, η σημερινή μέρα είναι μια μεγάλη γιορτή όχι μόνο για όλους τους Σαρακατσάνους, αλλά και για τους φίλους τους από τη Βουλγαρία και την Ελλάδα. Είναι μια σημαντική ημέρα για κάθε άνθρωπο που αισθάνεται πως αποτελεί ένα μέρος αυτής της κοινότητας με τη μακρόχρονη ιστορία και παράδοση. Преди 21 години καρακατσάνητε от различните краища на страната и от Гърция се събраха на това място и отпразнуваха първия национален събор на каракачаните в България. Беше поставено началото на една традиция, която дава израз на колорита на нашия фолклор и която се превърна в символ на толерантността и разбирателството между етносите в България. Πριν από 21 χρόνια, οι Σαρακατσανέοι από διάφορες περιοχές της Βουλγαρίας και από την Ελλάδα συγκεντρώθηκαν σε αυτό το μέρος και συμμετείχαν στο πρώτο αντάλλαγμα των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας. Έθεσαν την αρχή μιας παράδοσης που δίνει τη δυνατότητα της προβολής των όμορφων παραδόσεων μας. Ταυτόχρονα η εκδήλωση αυτή έγινε σύμβολο της ανοχής και της κατανόησης μεταξύ των διαφορετικών εθνοτήτων που ζουν στη Βουλγαρία. Същевременно, чрез възстановка на каракачанския стан, както и чрез пресъздаването на традиционни каракачански песни, танци и обичаи, всички ние имаме възможността да надникнем в своето минало, да си спомним за корените, за нашите прадеди и за наследството завещано от тях. Една самобитна култура, пословично трудолюбие и постоянство, свободолюбив дух и дълбоко уважение към традициите, религията и семейните ценности. Месо тис анапарастаси ту Саракатсанику Целигату ке тис ектелесис парадосиакон Саракатсанику трагудион, хорон ке ефимон, ехуме ти динатотита на риксуме ти матья мас προς το παρελθόν, να θυμηθούμε τις ρίζες και τους προγόνους μας και όλα όσα μας κληροδότησαν. Έναν αρχαίο πολιτισμό, τη γνωστή σε όλους εργατικότητα και επιμέλεια, το ελεύθερο πνεύμα και τη βαθιά εκτίμηση προς τις παραδόσεις, τη θρησκεία και τις οικογενειακές αξίες.
осъзнавайки своя дълг към поколенията преди нас, както и към тези, които идват след нас, ние се опитваме да запазим своята идентичност и да предадем богатото културно наследство, завещано от дедите ни на бъдещите поколения. Вярваме, че вашето присъствие на днешното събитие е израз именно на това съзнание за обща принадлежност и дълбока връзка между всички представители на каракачанската общност, независимо от това къде се намират. Συνειδητοποιώντας το χρέος μας προς τις προηγούμενες γενιές, καθώς και προς εκείνες που έρχονται μετά από μας, προσπαθούμε να διατηρήσουμε την ταυτότητά μας και να παραδώσουμε την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά που μας χειροδότησαν οι προγονείς μας στις μελλοντικές γενιές. Πιστεύουμε πως η παρουσία μας σας στη σημερινή μας εκδήλωση εκφράζει αυτή την ακριβώς τη συνείδηση της κοινής καταγωγής και της ισχυρής συνείδησης μεταξύ όλων των Σαρακατσάνων, όπου και αν βρίσκονται. Дами и господа, нека да ви представим сега една млада участничка от град Карлово, Християна Чилингирова, която ще изпълни песните «Пен де Хроня Хижеруса» и «Вендро Ней Морпана Гюла». Ирски кири, сас парусиазуме ти неари Християна Чилингирова або до Сílogo Сарагацанеон Карлово, и опия та парусиаста трагудия «Пен де Хроня Хижеруса» και «Вендро Ней Морпана Гюла». Δέντρο νύχα στην αυλή μου, δέντρο νύχα στην αυλή μου, μια παρηγοριά δική μου, μια παρηγοριά δική μου, δέντρο ξηρά τη κλαρίταν, δέντρο ξηρά τη κλαρίταν, πράσινα ξανθά τα φύλλα, πράσινα ξανθά τα φύλλα, κι αργή ρένια τα κουνάρια, κι αργή ρένια τα κουνάρια, κόρη καθούνταν στο νησκιό, κόρη καθούνταν στο νησκιό, κι αριόμ πλέει χρυσό γαϊτάνι. Μπράβο, μπράβο! Πέντη χρόνος γκίζει ρούσα, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Πέντζη χρόνος γκίζει ρούσα, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Τοι βουνό βουνό μαρί, λένιμ κι βασιλίκι. Τοι βουνό βουνό μαρί, λένιμ κι βασιλίκι. Κι άλλος πέντη γκίζει ρούσα, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Κι άλλους πέντη γκίζει ρούσα, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Του γυαλό γυαλό μαρί, λένιμ κι βασιλίκι. Του γυαλό γυαλό μαρί, λένιμ κι βασιλίκι. Την αγάπη του γυρεύει, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Την αγάπη του γυρεύει, Κουσταντζή, ωρε Κουσταντζή. Δεν μπορεί την βρήμαρη, λένιμ κι βασιλίκι. Δεν μπορεί την βρήμαρη, λένιμ κι βασιλίκι. Σαν μπαίνει
Standi, San Bajeniki, Tin Vriški, Kustandi, Ore Kustandi, Mesto Gjolbak, Čemari, Lenimki, Vašiliki, Mesto Gjolbak, Čemari, Lenimki, Vašiliki, Mi tu nastra pasta herja, Kustandi, ore Kustandi. Mi tu nastra pasta herja, Kustandi, ore Kustandi. Mi tu krioni romari, Lenimki vašiliki, mi to krioni romari, lenimki vašiliki. U puči žita uluzja, Kustandi, ore Kustandi. U puči žita uluzja, Tatjana fila mari, lenimki vašiliki. Tatjana fila mari, lenimki vašiliki. Bravo su, bravo su. Харитомени шендровхя, молей на трагудисо, кивоти с лео зембуру, кивчи молей трагуда. Травате ме на шикозо, кивалте ме на хацо, кивелти му глико краши, на пью на трагудисо, на пу трагудге хливера, кивара поднимена, на камо тайвона на клен и камби на рейзо, на камо кетманува му на хини мавра закре. Паригурья ехи и занатост, или муши ми харос, кизунденос и хоризмос, паригурья венех. Къщи с гурата и вуна, та омурфата топхя, кернанчи са троирум, киулу гирвуламу, глепу та влахи кабаджа, та влахи та калибия, ми пиран та порапуна, кирхини са наклеум. Ме зазениха пробата, ме зазениха гидря, Иха кефара мурджано, на ги жирал кавала. Дружество на каракачаните от областите Евро и Родопис. Михто хоревтико си гротима, Από το νομό Εύρο και Ροδόπης. Танцов състав при културно-просветно дружество на Каракачаните в Карлово с ръководител Анастасия Чулакова. Χορευτικό συγκρότημα του Συλλόγου Σαρακατσανέου Κάρλοβο με χορηγοδιδάσκαλο την Αναστασία Τσολάκη. Танцов състав при културно-просветно дружество на Каракачаните в град Котел с ръководител Велина Георгиева. Хорефтико συγκρότημα του Συλλόγου Σαρακατσανέου Котел με χοροδιδάσκαλο τη Βελίνα Σιούτη. Όλα τα μάχητα που δυσμένει τις ρετσάτα. Παρακαλώ ένα δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά. Η περηφάνεια μας.
Морела. Thank you.
нас са все още живи и че в душите си ние сме се умели да съхраним поне частица от традициите на дедите си. Моля, преди да приключим с официалната част на събора, да приветствате сборния танцов състав към Федерация на културно-просветните дружества на каракачаните в България. Κυρίες και κύριοι, σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Ελπίζουμε και το δυνατό χειροκρότημα.
присъстващи на общото хора, заповядайте, който желая да умира. Oh,
Поглед в бъдещето. Как се вписват в този девиз младите каракачани? Времето тече в една посока, то е безвъзвратно. Така или иначе традицията си остава, бъдещето е пред нас, ние като млади сме носители на това бъдеще. По този начин се вписваме, като вземеме традицията от нашите родители, от нашите баби и дядовци и се опитваме да ги съхраним се и запазим за поколенията напред. В свят на глобализация, на космополитизъм, ще отстоят ли идентичностите в различните етноси? За различните етноси не знам. Може би като всяко нещо в природата търпи, има рождение, има и гибел. Надявам се нашата гибел да е в хилядолетия напред. Сигурен съм, че така ще бъде, докато има живо самосъзнание, докато има живи традиции. Този свят, както казахте вие, на космополитен, трябва да се съхраняват тия неща, защото това е част от културата на кълбото, земното кълбо. Като млад човек,
Споделяш ли европейските ценности, които проповядват може би точно това, да няма различия? Не съм съгласен, че европейските ценности проповядват точно това. Те казват единни в многообразието, което е нещо съвсем различно от това, което споменавате. Така че единни сме в това да вървим по един демократичен път. Далече назад моите прадеди са едни, така и да кажа, основоположници на демокрацията в света, а не още по-далеко едни от тях са казали, че човек е гражданин на света. Та в този ред на мисли, мисля, че аз се вписвам в тази философия. Сложно и трудно ли е днес да си с тази автентична носия, за разлика от други твои връстници, приятели? Какво значи? Човек не избира къде се ражда, нито в семейство, нито човек си е такъв какъвто е. Аз съм си аз, гордея се с това, което съм, гордея се с семейството си, гордея се, че съм постигнал всичко благодарение на семейството ми, благодарение на тяхната подкрепа. Бъркал съм като всеки човек, поправил съм си, продължавам да бъркам. Нормално. Мисълта ми беше, все по-трудно ли твоите приятели, връстници от каракачанският етнос обличат тази носия? Не, не мисля, че е по-трудно. По-скоро, как да кажа, има го едно такова влечение към промиване, замиване на ценностите, но вие днес сте бях свидетели на какво се случва на практика. Тоест, това нещо никога няма да изчезне, докато има поне един жив представител на нашия етнос. Той е достатъчен всичко да се зароди. Доволен ли сте от нивото, на което съществува, развива дейност културно-просветното дружество в Котел? Виждали сме определено по-силни години на тази организация. Така е, но това трябва да се извади от контекста на какво е общото състояние на културния живот в Котел. На фона на общото състояние на културния живот в Котел, мисля, че дружеството на каракачаните не прави никакво изключение. Даже в редица случаи е малко така, мога да кажа, че има и идеи, така има някаква допринася за въобще културния живот в региона, в Котленска община. Чувствате ли се уникални по смисъла на това, че и този път, включително и негово високо преосвещенство, митрополита спомена, заедно с фламбората високо и гордо носите християнският кръст? Вижте какво, това е нещото, което ни е съхранило и като етнос. Православието е основа, това е основата във всяко едно семейство, това е изконно, това е дълбоко впитва в душевността на всеки един представител на нашия етнос. Така че в този ред на мисли, разбира се, че християнството е основната опора и не случайно винаги се обръщаме към православната църква в такива моменти. И въобще винаги, преди да направим каквото и да било, искаме благословията. Защото човек е нищо, както е казано, човек разполага Господ предполага. Тоест, човек предполага, Господ разполага. Ние, като представители на този етнос, разбира се, християнството винаги е било част от нашата традиция. Това може да се види абсолютно навсякъде, включително и по носията, и в обредите, и така нататък. Последното поколение, това, което разчита да даде и то следващо поколение, ще успее ли да предаде православието в подрастващите, в следващите? Виждаме, че и на този фронт тегне сериозно отстъпление. Всеки човек сам си носи кръста. Аз като възпитан в духа на християнското семейство, лично за мен винаги съм се стремял да се водя, доколкото ми е възможно, по пътя на християнство, така че лично аз ще се постарая да го запазя и да съхраня и предам. Защото лично за мен всичко, което съм постигнал и което за напред ще постигна, благодаря на това, че съм имал благословията. Включително и да се изуча, включително и да направя семейство, пък и да градя кариера, и да работя, и каквото и да било. Нищо не става без Божията благословия, това е. В заключение, за тези, които се колебаят, без значение от какъв етнос и вероисповедание са, трябва ли да крият това, ако по някакъв начин същото ги притеснява? Това е един
как да кажа, всеки също трябва да отговори сам. Аз лично мога да посъветвам човек да бъде свободен. Свободата значи да изразява свободно дори и верските си предпочитания. Дали ще е православие, ислям или каквото и да било. За мен не съществува друга религия, освен православието, по понятни причини. Уважавам абсолютно всички етноси, всички представители на всички религии, както имам и приятели с други религии. Не налагам моето мнение като най-правилно, аз си го вземам за мене, мога да кажа за мен какво е това. Та в този ред на мисли никога не бива човек да се срамува от това, което е. Включително и каква вяра изповядва. Latin Vri Mari Lenin Ki Vashiliki San Bayeni Kitin Vrishki Kustandi Ore Kustandi San Bayeni Kitin Vrishki Kustandi Ore Kustandi Место Гьолбакче Мари Ленинки Василики Место Гьолбакче Мари Ленинки Василики Мито на страпаста херя Кустанди Оре Кустанди Мито на страпаста херя Кустанди, оре Кустанди Мито крьони ромари Ленинки башилики Мито крьони ромари Ленинки башилики У пути жита у лузья Кустанди, оре Кустанди